Какво правите, мушмураци? Е много пъздри от летище София. Не мога свикна къде да гледам цялото. На път. Тук и гледам. На път. Добре. За къде? За Испания. Аре, пътеките отиваме. На топличко малко. Къде? Той тук на стена ни отиваме малко да се позатоплим. На 30 градуса. Да се плаваме. Като жатко. Само на да плаваме няма. Ще плаваме всичко, ще правим. Отиваме еса. Дали, бе. Да, ще включваме така. Това не е нещо като първи влог, може би. Да. Влог. Сутрешен, обеден, вечерен, всякакъв. Новините. С Джоров и Матеева. Точно така. Чакай, с Кари. Ай, до после пак са. Какво правите хора? Good morning. Мушмуроци. А, давай, верно е. Мушмуроци, good morning, като Испания. Не, good morning. Чакай, не му обърна да видя. Как е доброто? Буенас. Буенас. Ола! И да, какво става, хора? Аз малко припадам от жега така вече. Нали, много е топло. А, мама ми сложи още едно яки. Маса ми са жилетка отдолу и с яки, мама мрази в момента да си носа яки. Като цяло. И за това. Нищо не? Гледайте го, бе, господина, как се е наконтил. И да. Какво правихме ние? Малко да вметнем. Какво правихме? Каснахме, ядохме и спахме. Да. Събудихме се. Цял не, чакай сега. Вчера каснахме. Отидахме до това. До хотела. От хотела си оставихме нещата. Дойдохме тук. Това е сега в момента вървим към Шарната, главната улица на Аликанте. Седнахме на ресторант. Да, седнахме на ресторант, седяхме после на кея, беше много яко. Чакайте да го показвам. И така. И легнахме да спим. Сега пак идваме тук, след малко. Оле, вижте памички. Много яко, искам снимки тук, латко. Чакайте сега да застанем да се снимаме. А, да, чакай сега да разказвам на хората. И как мога да ви обърна? Не мога да ви обърна. Да виждате. Хора. Та, в 1:30, в момента 12:30, какво сме днеска? 28 януари. В 1:30 имаме билет автобусен за моя град Елче. Като най-накрая след година и половина ще си хода в Елче и Джоров ще го заведа так му. След година и половина ще кажа, че са минали 43 години. Ми за мен за толкова, като цяло помаля ми ръката. Къде е Силфи Стико? Не знам. В чанта ми имам шапат. Да. И да, имаме билет, отиваме в Елче след малко и така ще се включваме. Нещо да допълниш? Какво да допълна? Допълна, че е топло. Това много допълна. Да. Въпреки че съм за кой тя е всяки, и са жилетка. Хората тук са покъса ръкав. Както се вика. Джоров и Матеева. Виж, хората покъси панталони. Да, хората бръчат покъси гащи. Буквално. Ние тук сме се навлякли като... Чакай, в България идваме си. Чакай, якито си носа, викам за всеки случай, да не ми стане студено. Нали, Матеева? Чакай, няма снимай малко. Няма да я снимим Матеева малко. Те е срам. Е, за тия дървети ти говори. Ей, сетата. Ето. Това е малко от 43-та година преди новата ера. Още от времето на динозаврите. Да, те е дървета. Ама добре са. Не е чак толкова след, нали, Матеева? А, така. Така, ще се снимаме. Имаме всичко, ще правим тук. Ще има влогови. Влогови. Всичко, което ви дойде. Ще правим интери. Жагара-жугара. Айде да ни правим жагара-жугара. Трябва една секунда, че така нещо не е професионално. Телефонът ти е снимен в момента в този телефон. Представи си. Нямам думи. Матеева вика, къде ми е телефона? Ние снимаме следния телефон. Ама айде сега, няма проблем. Все е тая, какво си граждаш, че имаме яко. Така да се купчем, сме по-професионални. По-красиви.
Да. Здраве, ще се взема яки. Да, хора, ето почти 44 000 градуса. Ето е Матеева. Матеева искала да носи селфи стика и да ще идем на нея да носи. Макар ти тя обича да изтърва. Обичам аз. Алеканте Хилс, бейби. Да, Беверли Хилс. Беверли Хилс, бейби. Много е жега, хора. Ако идва ти, не правете грешката да се взимате яките така. Днеска сме 28 януари само, искам да вметна. Нали? Принципно, аз съм ходила на плаж. Как обяснявам? Аз съм ходила на плаж и съм стъпкала в морето на 4 март. Това ми е рекорда. Макар че сме си взели Ивански. Има вероятно за запуснат. Да, има вероятност. Как да няма вероятност? Ще направим там някой друг да си следи от снимка, фотография. Откакто е. С нощи ресторанта беше много хубав. Макар че нищо испанско не ядохме. Да. Аз съм първи път в Испания и нищо испанско не ядох. Представете ли си? Ядох пица, такова бургер. Аз пък ядах спагети болонези. Смисъл... Да, тя се едно беше в Италия. Вика си взема паста. Еста, как беше? Тази паста не е алден. Да, не е. Добре, оставаме въздуха и после пак сме на линия. Ето. Хора, да ни вие в къщата. Мачо, студено е. Завис, ай завис. Ясно обичам. Здравейте, хора. Капрате! Мушмуроци! Мушмуроци! Нищо ли? Много пече, много жега. Ние отиваме, сега сме в Аликант, както се виждам. Сега отиваме към гарата да си фаним рейса и да ходим в Елче. Да си взема дипломата. На здраве! Да си взема дипломата, хора. Най-накрая, след 150 милиарда години. Джоров? Да. Джоров? Да кажеш нещо? Джоров, какво да ви кажа? Джоров, мога да кажа, че не му е топло. Изобщо. Добре му е. Добре му е. Много му е добре даже. Не ми е жел. Не е за вас, Испания. Стойте си в България, по-добре. Наистина. В смисъл, много палми, много нещо. За какво си толкова палми? Много палми, много нещо. Не ви трябва толкова палми. Много топло, просто... Да, стой си България, да. Нахладничко. Нахладничко, да ви е приятничко. Да. Тук не се издържа просто. Не е за живеене. Заобщо даже. Да. Хубаво е. И Матеева само ме кара да обикаляме тук. Ти ме караш да обикаляме, аз тук съм живяла 5 години. Аз искам в хотела да си спа. Да, добре. Тя вика, не, няма. Ще гледаме дървета тук. Сега ще кажа, ява да се снимаме на дървото даже. За какво да снимаме на дървото? Да го видим, дървото. Ето го дървото, вчера нали го показахме. Ето тук трябва да си гравираме имената. Чули? Къде? На бейкта. Що? Що? Ми не знам що. Това е някакъв фикус. Да. Марапуя. Ох, как ме захапа. Казах на този шофьора да паркира яхтата. Той не е над и двете там паркирал, да се чувства отгоре. Давай. И още не ще да ми ги покажа да ме запне. Да. Може ли такова нещо? Чакам и сега надписа слагам. На едната яхта се казва Катерина. А другата яхта Джоров. А третата? А третата ще е Джоров Дона Матеева. Сейса. И затова. Добре. Ай, ще ме ай, се здравей. Ай, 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 просто не мога!